Здравейте, драги зрители! Ние сме сините делфини от 4-ти Г клас, начално училище от СПИС град Плевен. Миналата година беше организирана акция да изчистим България за един ден. Но ние не сме съгласни с името на тази кампания и затова решихме да я кръстим, да чистим България всеки ден. Според мен да изчистим България за един ден няма да компенсира боклука, който изхвърляме 364 дни в годината. Затова аз призвавам всички българи да изхвърлят боклуците на определените места и да оставят повече разчета, защото ние българите имаме уникална природа и за да може да израбуваме, трябва да пазим чиста. Ще ви кажа една китайска пословица, ето я и нея. Ако всеки чисти пред своя дом, то всички улици щяха да бъдат чисти. Ние трябва да чистим всеки ден, не трябва само един ден да чистим.